чуете какво правя в село Чавдар. Намирам се в това прекрасно селце, защото започваме нова поредица. Поредица, в която ще посещавам ресторанти, участвали в предаването Кошмари в кухнята. Кошмари в кухнята е известно телевизионно предаване, да си оближеш пликчето, в което се показват различни закъсали ресторантьорски бизнеси, които шеф Иван Манчев посещава и се опитва да спаси. гледай какво е готино шишето от микровелето, гледай какво е тарикатско. Дали обаче е успял? Време е да проверим. Епизодът на ресторант Шатрата е излъчен през вече далечната 2019 година. Това са цели 7 години. Какво ли е станало за всички тези години, нямам търпение да разберем. По принцип не се прави така. Ресторантът, който ще посетим днес, се намира само на 2 км над село Чавдар и е на 4 минутки път с кола. Пристигнахме. Ресторант Шатрата. Това е първото заведение, което ще проверим дали се е развивало и просперирало от посещението му на шеф Иван Манчев. Нека да проверим. Маля, защо няма никой? Телевизора вътре работи, между другото. Просперирало е и се е развил доста. От към заключване на ключалки. Видяхме, че има някакъв телефонен номер, на който ще звънем да питаме какво се случва и дали ще мога да ядем днес, защото аз съм доста гладен и пътувах в бая. 0877. Сега в обедна почука. Ние сме в обедна. Избраният номер не отговаря. Брат, то се чува отвътре, бе. То се чува, че някой тропа отвътре. Някой пуца вътре, аз не мога да ям. Ма не бе, някой си гледа телевизията вътре, бе. Вътре има някаква жена се разхожда, обаче не ни отваря, дори не ни отразява. Няма нужда да бързаме. Извинявайте, вие знаете ли кога за последно работи това нещо? Скоро се изкачал вкъщи. Не си се качвал скоро. Ти гледайте, си оставили бутилките вода отвънка. Може си взема, там има хладилници, може да си взема. Жената си е вътре, обаче е заключено. Ако знаеш името, викай. Като едно време аз така виках приятелите си на село. Лело Маринке! Лело Маринке! Това някак не го чуе. Правя така, съжалявам. Защо не вдигат на телефона? Защо жената изобщо не благоволи да излезе да каже какво се случва? Избраният номер не отговаря. Няма върче. Ние как сме се наредили като някакви сурикати. 1 hour later. No, I have there is still owner, so it close now just. It's just closed now? Yeah. When will you open? Maybe I don't know because owner is go outside. Maybe he come after 5 or 10 minutes. I don't know. Is there any chance you can call him? We don't have number because I'm also here work 3 day only. Okay. So maybe can I ask her? Just on Bulgarian. Yeah. Извинете, ние си говорихме с момчето, разбрахме, че собственика го няма. Така, Но не разбрахме, той ни каза, не знам кога ще се върне, ние затова не работим. значи съпругата на шефа е сервитьор в момента Да. и слезе до селото. Ние правим заготовка, че до вечера имаме сбирка. Просто тук не можем да работим. Трябва да дойдат, но кога ще дойдат, не знам. От 6 часа имаме сбирка. Има ли как да им звъннете? Просто да ги попитате, за да имаме някакъв ориентир да знаем, защото ние бихме искали да хапнем. Аз съм доста гладен. Благодаря ви много. Добре, да я изчакате, ще дойде. Супер, много благодарим. Така, жената дойде дори за по-малко от 10 минути, настани ни, забърса ни масите и ни даде менюта, така че време е да си поръчаме. Аз вече знам какво ще си взема. Ще си го взема на база на това, което съм видял в епизода. Най-големите проблеми имаха с следните неща. Сиренето, което използваха преди, беше имитиращ продукт. Няма ли краве сирене? Не, има сирене. И какво сирене, като пише имитираш продукт, бе, човек? Сиренето си е сирене. Така че задължително ще си взема овчарска салата. На нея също бяха сложили и песто. Не знам на гръцка или на овчарска беше, но бяха сложили песто в тази салата върху сиренето и то босилеково, а не маслиново. Не се слага печена чушка в гръцка салата. И песто. Абсолютно. От Италия дойде пестото и флъкна в Гърция. Маслиново песто сложиха там. Ама твоето не е маслиново, твоето е босилеково. Какво маслиново песто? Това си е босилеково песто. И тук ти е нарисуван босилек. Абе ти гледаш очилата да си купиш, бе. А какво ти мерише? На босилек ме рише. Другото, което е пилешки хапки. Това е нещо, за което аз умирам, принципно. Но да видим тук как ще ги направят, защото в епизода бяха изцяло замразени и след това в реновирането на ресторанта и подновяването на менюто, шеф Манчев им даде визия да ги правят с прясно пилешко, както и трябва да е. Вкусно ли е? Много. Много, не? Много. Проблеми и с карата имаха, сега се сетих, така че ще взема 2 кюфтета. Повечето неща в епизода липсваха. Надявам се тук всичко да го имат. Да е Боже, амин. Оператора нещата дойдоха за по-малко от 5 минутки, но той си поръча шкембе и пърленка, която пърленка, между другото, няма да те лъжа, това от тези готовите пърленки. Това не се прави тук. Надявам
Надявам се поне да ти е вкусно. Аре, ти ще имаш честа да опиташ първи от храната. Окабелихме те да може да ти чуят сърбането хората. Ти като един професионален оценител на шкембе чорбите, Доста добре беше. 7 от 10. има ли нещо, което му липсва? Повече олио като че ли. Олио. Няма стига олио. Отгоре всичкото с олио. В момента на истината за тази пърленка, която между другото е с доста олио отгоре. Да ти кажа, много малко се усеща чесъна. Повече маслото се усеща. Той ще лукав сериозен стан. Сега като дегустирам нещата, искам да ти кажа, че чесъна много леко се усеща, скъпи. Overall experience? 7, 5 от 10. Това е висока оценка. Сигурен ли си? Да. Добре. Овчарската ни салата вече дойде и дори дойде много бързо, но искам да проверя нещо много важно. Не знам дали ще разбера дали това сирене е имитиращ продукт или не, но искам да видя дали всички съставки, които са описани в менюто, ги има. Тук има лук, шунка, гъби, сирене, кашкавал, яйце. Първото нещо, което не виждам... видях го! Кашкавал. Добре, имаме сирене, ако това е сирене, кашкавал, видях и шунката, има и лук, домати, гъби, всичко има. Абсолютно всичко има на пръв поглед. Айде, време е да пробваме. Между другото, доматките изглеждат много добре. Дори е много добре. Погледнете, доматите изглеждат супер добре. Аз отдавна не съм виждал такива домати. Имат вкус на домат. Много ми харесва. Няма да й давам оценка, няма да оценявам. Със сигурност е това, което трябва да е. Супер на вкус, има всички съставки, не липсва нищо. Перфектно. Честно да ви кажа, наистина нищо не ми липсваше. Ако седна някъде другаде на кръчма или пък на ресторант, където и да е, абсолютно еднотипна салата съм ял и на други места. Всички продукти бяха вътре, качеството на продуктите е супер. Дори забелязах, че са ми сложили една маслинка за декорация, където я нямаше описана. За сега доста добре се справят хората. От към обслужване, от към хапване, но предстоят да идват основни скара. Там може и да сбъркат. Може и да не. Нека да разберем. Ето, че и следващите неща дойдоха. Така де, чакаме още пилешките хапки, което между другото е добре, защото може и да са наистина с прясно месо. Кюфтетите изглеждат просто великолепно. Аз вече се развълнувах. Не изглеждат с супер голям грамаж, изглеждат супер сочни. Единственото, което ме притеснява на толкова дебели кюфтета е дали наистина са се изпекли достатъчно добре. Но сега имаме първа грешка при обслужване. Аз изрично казах картофите да са ми чисти. Ние не сме заснели поръчката нарочно, защото не искаме да караме хората да влизат в кадър и да се чувстват неудобно, но ви гарантирам, че аз поръчах картофи без сирене. Това е на 100%. Не е толкова фатално. Нека да продължим с тестинга. Ама много пари това. Те ми взеха и вилицата. Нямам и вилица. Време да проверим кюфтетата добре изпечени ли са. Айде, момента на истината. За мен това е окей изпечено. Сочно, не е сурово, розове е леко. Кюфтето е интересно. Малко странен вкус има. Не мога да го опиша. От към подправки според мен е зле. Честно казано, каймата ми изглежда като ефтина кайма. Няма особена текстура на кюфте. Не се усеща месо. Искам да ми кажеш какво мислиш ти за кюфтетата. Като дъвчиш, Не от качественото. Не от качествената Нали? Усещаш го? Да, доста да го дъвча, че да го храноснимам. Шеф Манчев, когато идваше тук, най-много хареса пържените картофи, защото бяха домашни. Това е единственото вкусно нещо, което ядох до сега. Те картофки си изглеждат домашни, нямам никаква забележка. Картофите са супер. Is it frozen or is it fresh? It's not frozen. It's frozen. Okay, thank you. And potatoes are fresh, right? Yeah. Thank you. Кофти. Пилешкото е замразено. Буквално се усеща, когато си замразил нещо и като го размразиш на тъгъдък, колко е водниста храната отвътре. В момента това усещам. Буквално пилешкото е леко воднисто се едно. Жалко. Няма достатъчно подправки, хрупкаво е, готино е на текстура, окей се усеща в устата, но очаквах да използват пилешкото, където Манчев им беше казал, а именно прясно пилешко. Искам да го пробваш ти. Точно както ти го описа. Те едно е хрупкаво отвънка, обаче отвътре е воднисто. Трябва направо се едно се разтапя. Беше прясно пилешко месо. Друго щеш да. Щеш да е друго месо. Да. Ресторант Шатрата. Обстановката беше приятна и обслужването бързо, когато има сервитьор. Храната беше окей. Повечето продукти бяха замразени. Пърленката, пилешките хапки, а кюфтетата, макар и с голям грамаж, не бяха особено добри на вкус. За сметка на това, зеленчуците в салатата определено бяха пресни, а сиренето с добро качество. Цените също бяха прилични. Дали обаче заведението отговаря на стандартите, които шеф Манчев наложи, не бих казал. Приключихме с Шатрата и е време за следващия ресторант. Само че докато караме натам се замислих за нещо. Докато снимам такива видеа, прекарвам страшно много време в колата. И честно казано, колкото повече пътувам, толкова повече се радвам, че знам какво карам. Защото колата може да изглежда перфектно отвън, но вътрешността да не е толкова перфектна.
Точно с това, когато купувах моето бебче, направих нещо, което бих препоръчал да направи всеки. Използвах Car Vertical. Само въвеждаш VIN номерата и буквално за секунди получаваш пълен репорт на автомобила, който проверяваш. Това тук е репортът на моята кола. Още от началната страница мога да видя най-важните неща. Дали е крадена, дали има проблем с километража, дали има правни проблеми и дали има регистрирани щети. Например, тук виждам, че автомобилът е проверен в базите данни на няколко държави и няма данни някога да е бил обявяван за откраднат. След това можем да видим историята на километража. Това е едно от нещата, които винаги ме интересуват най-много. Защото никой не иска да купи кола на 300 000 км, представена като такава на 150. Тук виждаме, че няма съмнителни спадове или връщане на километража. Най-интересната част обаче е тази – секция щети. Тук, например, виждам, че за моята кола има два регистрирани инцидента. Единият е с прогнозна стойност до около 1000 лева, а другият е между 3 и 6 хиляди лева. Това са щети, които са в миналото, защото, както всички знаем, ние вече сме в евро. И това е информация, която много хора биха искали да знаят преди да купят даден автомобил. Има и технически спецификации, за да сравниш дали колата действително отговаря на това, което продавачът твърди. Можеш дори да видиш кога са регистрирани тези събития и да проследиш историята на автомобила през годините. Лично за мен това приложение е много по-добре от това просто да се довериш на думата на продавача или пък на няколко снимки на обява. Така че, ако и вие си търсите да си закупите нов автомобил или пък просто искате да проверите историята на вашият, можете да го направите като използвате код PENEV за 20% отстъпка в Car Vertical. Линкът е долу в описанието. По-хубаво от това. Отивайте и дързайте. А сега да видим дали следващия ресторант е по-добър от първия. Вече сме в Червен бряг, където ще посетим нашето второ заведение за днес, а именно ресторант Градина. За разлика от предходния ресторант, тук епизодът в Кошмари в кухнята беше излъчен само преди няколко месеца. Танче, влез 21 век, моля те. Айде. Ние в този Червен бряг сме така. Ама с те оправдания наистина много ме ядосвате, често ти казвам. Малко и аз избухнах по едно време. Дръж, ма да не тръгна. И стават наистина кошмари в кухня. А, верно ли? Да. Махни се, защото ме ядосваш бе. Да се кръста ли, какво да направя? Което между другото е много готино, защото ще можем да видим дали наистина са съхранили това, което шеф Иван Манчев им е предал. Ресторант Градина е известен със своите участия, те канят изключително много поп-фолк изпълнители и всъщност основният им проблем беше, че през делничните дни няма толкова много редовни посетители заради храната, а по-скоро се събират събота, когато има някакво участие. Сега при нас е петък и сме малко в никакъв ден, в никакъв час, по-скоро 3-4 след обяд и нямам търпение да видя дали вътре има клиентела. Нека да влизаме и да видим дали ще усетим и ще видим, а пък и ще вкусим следата, която шеф Иван Манчев е оставил тук. Вече ни настаниха и искам да ви покажа две менюта. Едното казаха, че е на Манчев, другото е отделно, което е малко странно. Вижте, това е някакво холограмно или какво се води, вижте тези 2,5. Завърташ и се променя картинката. Но това наистина е менюто, което им изготви Иван Манчев. Вижте колко по-манинко е. Човека каза, че горе-долу са еднакви, но в крайна сметка нека да ги разгледаме и да проверим. Нещо, което забелязах е, че малкото меню е такова, каквото Манчев си го оставя. Разбира се, те си работят и по него, както ви казах. Но Манчев специално им беше направил забележка за едно нещо, което аз лично сега не мога да се оплача от него в никакъв случай, но грамажа на салатите им е по 400 и 500 грама. Това изяждат ли го всичкото? Да. 400 грама. Това е горе-долу половин килограм. Той ми каза, че за него това са супер много грамажи и че трябва да се намалят, защото човек ще прияде само с салата, което има някаква логика. Но явно продължават хората да си оперират и по старото меню. Явно това е старото, което Манчев е използвал. Оперират и по него, но оперират и по новото. Сега обаче въпросът е неща, които ги е имало и преди, и в обновен вариант, в кой ще дойдат. Дали в обновения или дали в стария. Това е истинския въпрос. Така че поръчваме си и нека да проверим. Аз вече знам какво ще си вземем. Искам да си вземем пастърва, защото в епизода той му обнови пастървата. Правим един хубав сос, а не като твоите безлисени украси. Ризото с пиле, което не го правиха дори с ориз, който трябва. Ако те види италянец как правиш ризото, ще се фърли от не знам кой етаж. Толкова, може толкова го правя. Гледай сега, това то ориз, той е направо, той си е за кюфтета. Айде. Запеканка, защото запеканката им я обнови също. Старата ни запеканка изискваше повече време за приготвяне и не беше хубава нито на вкус, нито имаше и вида, който в момента ще я предлагаме. И това го слагаме в конвектомат.
Нямам търпение. Запеканка имате ли? Да. Една запеканка, също едно ризото с филе от пастърва. Имате ли? Мислиш, че да. Погледни и ми кажи, благодаря ти много. Съд на поръчката 4,30. Имаме мишленце. Това е телефон на оператора, между другото. Както виждате, AI, не знам каква марка е. Riddle me. What? Не знам, не обръщайте внимание на това нещо. Важното е 4,5 си поръчваме. Нека да видим кога ще ни изкарат нещата. Само бяла риба, па не имате. Самата бяла риба е много хубава. Хубава ли е? Да, гарантирам, че ще хареса. Добре, айде значи една такава. Ще заместим тогава филето с една бяла риба. Реално се оказа просто, че няма филе. И също така момчето ни каза, така де, филе от пастърва няма, но има бяла риба, така че поръчахме си бяла риба, пък да видим. Оказа също така, че трябва да сварят картофи за запеканката и момчето ни предупреди, че ще отнеме 20-30 минути да сварят картофи, което между другото е добре. Защо? Защото на предходния ресторант, това, което си говорихме, пърленките бяха замразени, всичко беше замразено. На нас това не ни хареса. Единственото прясно, което ядахме там, бяха зеленчуците в салатата и пържените картофи. Всичко друго беше леш. Така че тук силно се надявам, нека да ни се забави храната. Аз съм окей с това нещо. Аз не съм ял почти нищо цял ден. Разделихме си скалата една баничка на половина и сега по път направо ми се привижда тук пилета, риби и всичко. Цялата реши да експериментира и да поръча нещо и от старото меню. Искам да видите огромните салати, за които говорим. Това тежи, бе. С това можеш да правиш бицепс, бе. Не, бе, дигни го да видиш колко тежи това нещо. Наистина, без базик. Това е обемна салата. За обемен човек. Един бърз тест. Давай да видим. Доматчето е топ, сиренцето е топ, много е добре. Кавата харесва всичко, аз на него не му вярвам. Така е. Просто му давате да яде и той е доволен. Топ. О, ризотото е това. Вау! Ризотото ни дойде, обаче кога дойде е друг въпрос. 5:14. Това са 45 минути за едно основно да излезе, което според мен е доста. Другото, което виждам и което не ми харесва е факта, че това не изглежда да е ориз за ризото. Нека да го пробваме. Пилешкото е окей, има добър вкус. Ориза е добре сварен. Окей. Пармезана се усеща доста приятно. Гъстичко е, както трябва да е едно ризото. И има вкус. Усеща се вкуса на пилешкото, което много ми харесва. Оверал, мисля, че ризотото е добро. Те черри домати, за какво са ги сложили? Си нямам на идея. В ризотото с пилешко принципно не знам да се слага бекон, но всеки си експериментира и си прави каквото си иска. Малко бие на спагети карбонара. Такъв е вкуса. Най-вероятно са сложили сметана. Оверал, ризотото е добро, забележките са няколко, които вече казах и нещо много важно, доста ориз, малко месо. Има беконче тук-там, но това е ризото с пилешко, не е с бекон, а пилешкото почти липсва. Имаше 3-4 парченца. Заповядай за пеканката. Много ти благодаря, много добре изглежда. Как беше ризото? Ризото ни хареса. С сметана ли го правите? Маскарпоне. Защото ме напробява малко на карбонара спагетите. Има такъв лек вкус, може би от бекона вътре. Нали? Ял си спагети карбонара, знаеш за какво става въпрос. Те пърленки, дето ги имате? Гръцки питки. Гръцки питки. Замразени са? Да, окей, добре. 12 минутки по-късно, 13, дойде и второто основно, което между другото е запеканката. Малко е странно, аз очаквах реално запеканката да дойде последна, защото те казаха, че сега варят картофите и така нататък. А пък другото ни е филе от бяла риба, което би трябвало да означава, че то се панира. Мале! Уха, това изглежда много добре. Мисля, че е пържено, няма какво да е. Абстрахираме се от другите неща и навлизаме и тук да пробваме тая прекрасно изглеждаща запеканка с много кашкавал. Изглежда много апетитно. Това е много вкусно. Картофите са много мекички. Малко се изгарам докато го ям, а няма как, човек. Добре. Може би ще трябва да пощакам. Запеканката е с пилешко и с бекон отново. Това са явно две основни съставки на почти всяко едно ястие. За сметка на това доста ми харесва. Картофите са супер, консистенцията е доста приятна, топличко и прясно е и не са пестили материали. Тук има да се надеш стабилно. Тъмън се опарих от запеканката и взеха, че ми докараха и другото основно. Ето как изглежда. Това много ме кефи. Тематично е рибешко. Много е готино, това ми харесва доста. Както и предположих, разбира се, пържена бяла риба. Един бърз тест ще направим. Защо бърз? Защото след малко идват абитюренти тук и не трябва да им пречим. Оп, малко сол. Мале класика. Очаквам вкус на лято. Абе, брате, забравям, че това е горещо. Рибата е уникална. Филето е изключително добре направено. Прекрасно на вкус. Панировката. Това е едно от най-важните неща за пържена храна. Точно така, каквато я харесвам. Хрупкава, златиста. Гледайте за какво става въпрос. Да се чува, да се вижда, много е добро. Наистина много ми харесва. Бялата риба е много универсална риба. Много често се използва в Англия за тяхното прословуто ястие fish and chips, като тук естествено нямаме чипс, но рибата е скандално добра, много крехка, много хубава и както казах, панировката е топ. Ето към това нямам абсолютно никакви забележки. Честно казано, според мен това е
Топ of the топ. Това е любимото нещо, което съм ял днес. От трите основни. Очаквах да излезе дори първо, но не знам, забавиха го. Може би защото е трябвало да приготвите другите неща преди това. А имайте предвид, че аз дори не обичам риба. Това искам да го поясня. Много съм претенциозен, ям само филе, защото ям една случка в детската градина. Имаше една рибена чорба, в която е такава кост ми беше заседнала тук на гърлото и от тогава вече имам травма, риба не мога да поглеждам. И това ми е спасението, ако искам да ям риба. Ние хапнахме, пинахме, след малко дори ще платим и сметката. Ама все пак да ви запозная с един от собствениците на ресторанта Пепи. Петър се казва, приятно ми е. Той благоволи да застане пред камера да поговорим малко. Значи първо, наистина много ни хареса всичко, което пробвахме. Имаме някакви малки забележки, ама те са нормални, няма как. Ще ми разкажи малко как повлия предаването Кошмари в кухнята на заведението. Имаше ли наистина? Да бъда честен, не. Едно и също е, както си и преди. Даже така бих казал, че най-да е малко по-зле спрямо от цени. По-зле? Хората нямат и пари сега, колко да не е еврото. Но все пак успяхте ли някакси да балансирате нещата? Вече да имате една идея по-пресни продукти или? Да, по принцип ние преди работим петък и събота, всеки петък ни идва стоката вече. Дан, ще използва ли още универсалната подправка на всяка? Не. От тогава вече не. Гледах епизода и Данчето навсякъде с универсалната подправка, то много ми се караше. Манчев, нали, изхвърли тогава. Да. За мен универсалната подправка е въображение на слаб готвач. Аз много малко съм втържила. Е така го изсипваш, хоп, оп, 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 оп. Какво да кажем на хората? Да ти благодаря за милите думи. Ами те не са... И за приятната изненада, така да кажем. Да, не фамилиарнича, навсякъде си плащам, така че не се притесняйте. Наистина мнението ми е обективно до там, че не ми е повлияно от никакви външни фактори, затова нещата, които ви казвам, са на 100% истина, но през моята перспектива. Да кажем чао на хората и да им благодарим, че са гледали видеото. Освен. Да, и какво беше? Лайк, сабскрайб. Лайк, сабскрайб и посетете ресторантите. Пробвайте ги, опитайте ги, няма да съжалявате. Ресторант Градина. Обстановката беше повече от прекрасна. Заведението разполагаше с огромна дворова част. За сметка на това обаче, обслужването беше леко бавно. Чакахме близо 40 минути за основно. Храната беше страхотна, единственият минус е, че някои продукти бяха замразени, като филето от бяла риба, например. Но пък всичко беше изключително вкусно. Цените също бяха добри. Дали заведението отговаря обаче на стандартите, които шеф Манчев беше наложил? Моят отговор е да.